Бугов, малко първите ти думи, след като щупи вече рекорда на Петър Жеков си, голмайстор номер едно в историята на българският елитен футбол. Благодаря. Ами, много съм щастлив. Няма как да е иначе. Уникално постижение, уникалния рекорд. Радвам се, че го постигнах. И сега съм голмайстор номер едно на група за всички времена. Тук е момента да благодаря на всички колеги, не само на тези в Берое, те са също най-много заслужават, защото сега завършвам така последния гол тук, но през годините на всички колеги, с които съм играл, и на всички колеги, срещу които съм играл, защото имали сме тежки сблъсъци, но са били така мъжки и нормални така единоборства. Така че едно голямо благодаря на всички колеги, с които съм играл през годините. Ти си го представил този момент, че най-накрая идва и се случва и се сбъдва? Ами, ако трябва да бъда честен, през последните една-две години, когато вече така се доближих на 15-16 гола, вярвах, че мога да го стигна този рекорд. И това казах и долу на вашите колеги, че снощи гледах Джокович и Медведев и беше така много емоционално и от двете страни. Джокович се чуеш какво каже и си е мислил и в двата случая какво ще случи. Аз също мислих много какво ще кажа, но нямам думи. Просто това е в моята кариера, може би с титлата с Локомотив ми е най-важното постижение. Уникално, невероятен е кост след 47 години. Едно момче си мисля откъде съм тръгнал и така ще пусна една снимка откъде съм тръгнал точно да се види и как съм стигнал тук. Наистина уникално и много труд. Много лишение, много голяма емоция изпитвам в момента. Въпреки че на 40 години, последните няколко пъти, когато заставаш тук пред нас, казваш, че има някакво напрежение, когато излезеш на терена, може би именно заради този рекорд. Очакваш ли да падне от тук нататък това напрежение? О, със сигурност съм. И вчера видяхте, ако гледате спорта, Джокович е най-силният психически тенисист в историята на тениса. Видяхте какво му се случи. Така че, дали аз не съм имал напрежение? Имал съм го, разбира се, няма какво да се крия, но нормално е да го имаш. Така е. Имаш ли любим гол? Не, нямам, защото са 254. Има много хубави голови и много важни. Но гола си е гол, аз съм казал. За централния палател най-важното да е гол. Сега ти казваш, че си Берое да помагаш, обаче, както каза и долу, 3 гола, 9 точки. Вярвам, че долу е до зимата, обаче зимата наближава. Ами, не, има доста мачове, защото сега доста сгъстен цикъл имаме да играем. Петък е следващия матч, после има и купа, със сигурност не мога да изиграя всички матчи по 90 минути. Тук вече треньорското ръководство ще казва по колко, какво и що. Договор ме е до декември. Ето така искам да с гол на Камбуров да печели точки, а не да някой да мисли, че едва ли не само за рекорда. 9 точки съм донесъл до тук и то при положение, че имах червен картон един кръг и 2 кръга подпуснах заради контузия в Глезина. Старая се да си върша работата и тези хора, които идват на стадиона, да остават доволни. Няма значение на колко години съм. Сега, когато рекордът е факт, някакси пада ли едно бреме за теб и по-свободно ли ще играеш от тъпната? Със сигурност, да. Със сигурност това казах и долу на вашите колеги, че на едно напрежение ще падне и може би ще играя по-освободено. Не знам дали ще вкарам повече голови, но може би ще съм по-освободен и така ще се наслада още повече на играта до декември. Рекордът по мачове също е близо. Гледаш ли към него? Не, искам да са до декември да си изпълня договора, да помагам с точки на клуба, на Берое, оттам нататък вече ще мислим. Кажи някой думи за мача, все пак имаше мач. Да, ми, мисля, че и първото по време, лошото е, че 3 мача побеждаваме 1-0 в Стара Загора, с голове във второто по време, не може да отпушим първото и да така да си направим по-лесен мача. Като цяло диктувахме и първото, и второто по време играта и ситуациите. Закономерна победа, лошото е, че не е по-изразително. Сега ви предстои мач с Ботев Пловдив в петък, малко време. Да, малко за възстановяване, но ние имаме доста добри футболисти, които бяха и на скамейките и може би ще влезнат и някои с по-свежи, това вече към треньора въпроси. И искам да, лично аз искам да свършим с това домакински победи, навън да губим точки, а да бъдем по-постоянни, защото го заслужаваме и имаме добър потенциал като футболисти. Последно, може би какъв съвет би дал ти на младото поколение вече от позицията на рекордьор и на футболиста с толкова сериозно дълголетие? Ами да обичат играта, да са всеотдайни, да са професионалисти, да дават всичко от себе си на терена. Това е, вече като имаш и талант, нещата се получат, но да бъдат всеотдайни и да обичат играта. Благодаря се.